Спасов, продуктов менеджер в Азия България. В фирмата се занимавам с някои от гейминг маркетите, които дистрибутираме тук. Малко бекграунд за мен. Сравнително скоро съм в компанията, като преди това съм се занимавал с продуктова дейност в някои други български фирми, главно гейминг ориентирани. Гейма по душа, частен с нещата доста. За една от гейминг маркетите, които искам днес да разкажа, това са Power Gaming. Но преди да преминем към нея, искам само да ви нахвърля някои факти за пазарът с гейминг периферия в световен мащаб. Тъй като нямаме извадка за България, ще се базира на данни в световния мащаб. Очакваният ръст е от 33% до края на 2019 година. Както сами виждате цифрите, 2,4 милиарда долара за 2017 и прогнозиране от 3,5 милиарда долара за 2019 до края на 2019 година. Продуктовата група тук е трендинг. Какво означава това? Клиентът винаги се стреми да има най-новата периферия, най-новите модели. Може да го наречем нещо като консуматив, както и при телефоните да речем. Когато излезе нов модел, винаги им е интересно да се докосне до него и съответно да почне да го използва. Въпреки пренасищането на марки в сегмента, припознати и фокусираните като гейминг марки са не повече от 10. Интересно тук да се каже, че има променяща конъюнктура в гейминг пазара България. Това значи, че потребителите вече разпознават кои са гейминг брандовете и почват да ги делят от Б към А, в смисъл запознати са с качеството, характеристиките и съответно трендът се определя от въпросите Дес бранда. Cougar Gaming, кои са всъщност те? Това е една от водещите гейминг марки с предлагане в над 60 държави. Фокусиран се на това да предложат, разбира се, високо качество на ниски цени. Брандът е основан през 2007 година, като те са собственост на Complicated Prices. Това е компания с 40 годишна история, един от най-големите ODM-и в световен мащаб. Продуктовите линии, с които се занимава Cougar, са гейминг аксесуари, гейминг периферия, PC-кутии, захранване. Таргетираната възрастова група е от 10 до 40 годишни, като тяхта фокус аудитория е от 12 до 30 годишни. Това, което може да се похвали бранда, са 45% ръст за миналата година. Доста впечатляващо. Само нахвърлям няколко от отличителните черти на марката, както споменах, А бранд качество, на Б бранд цени. Интересното тук е, че ръмато е под 1%, почти няма дефектни работи в продуктовите линии. Интересното е, че се заменят директно при нас, ревизите са при нас, няма бавене, всичко е както трябва да бъде. Функционалност и отличителен дизайн. Нещо, което е доста интересно, предполагам за повечето от вас, това са стабилните и конкурентни цени на пазара. Ние сме ексклузивен дистрибутор за територията на България, така че всичко е в наши ръце. Също другото е атрактивните маржове и съответно пазара с огромен потенциал. Широко спектърно портфолио с над 40% разширяване до края на тази година. Всъщност ще ви разкажа повече за продуктите днес. Само искам да вметна един от важните отличителни белези на марката, тяхната опаковка. Всички продукти идват в доста впечатляващи опаковки с отличителен дизайн, релефна изработка. Някои от тях могат да се отворят, да се видят продукти без реално да се разопаковат. Като цяло, след малко ще ви кажа и малко повече за самите продукти. Тук сме донесли някои от ключовите модели на марката. Искам също да ви покажа едно видео, което събира ключови моменти от Cougar презентации, събития, участие на бранда, което е събрал в себе си. Само секундичка, извинявам се, че има и всъщност звук, който е интересен да се чуе.
надявам се за случая. Има супер добра музика, това видимо. Като цяло няма да ви разпространикам, но... Очевидно пееш. Някои от ключовите моменти, бранда спонсорира няколко e-sports отбора. Като за миналата година поеха в доста добър път. Техният слоган – Real Gear for Real Gamers. Искам да ви запознаете с продуктовите линии на бранда. Започваме с гейминг мишките. 700 MEVO. Това е един от най-новите очаквани модели на марката. Очаква се да направи своята премиера до края на тази година. Може да се похвалят с абсолютно всички характеристики, с които се хвали една стабилна и сериозна гейминг мишка. RGB подсветки, Omron свичове, висок polling rate, високи резолюции. Тя е част от 700M серията на марката. В момента предлагаме 700M Superior и двата варианта цветови на 700M eSports. Тук говорим за мишка във висок целеви клас. Някои от средния ценови клас модели. Това е Revenger и Revenger S, които в момента се нарича при нас. Интересно при тях е високия polling rate, това, че са с висок DPI, RGB подсветките отново, като до края на тази година се очаква и нова версия на моделите, Revenger ST, като тя ще свали малко ценовия клас още надолу. Други модели, които в момента работиме, са Minus серията, Minus X5, един от топ-селерите при нас, като до края на тази година се очаква и малко по-агресивен като цена модел, Minus XT. Тук е интересно да се каже, че това е много лека мишка, насочена е към хора, които играят FPS жанра, това са First Person Shooter. Друг интересен модел е Surpassion, това е реално най-новата мишка, която в момента имаме. Интересно при нея е вградения монохромен дисплей, който позволява настройки в движение, т.е. може да сменяте DPI-а, без да се налага да влизате по софтуери. Като до края на тази година се очакват и две нови версии на модела, Suppression ST и Suppression RF, който всъщност е и първата бежична мишка на компанията. И тук слизаме към ниския ценови клас продукти, това са нашите volume makers, като цяло Minus X2 и Minus X3. Minus X2 всъщност е мишка, която е на 39 лева крайна клиентска цена и по нищо не отстъпва на модели, които варират от 60 до 80 лева. 450M. Тук е хубаво да се спомене, че това е мишка, която е предвидена за използване както с дясна ръка, така и с лява. Заповядайте на нашия workshop. Моделите са тук. Може да ги пипнете, да ги видите и цяло да се уверите в качеството, което предлага бранда. Gaming клавиатури. Отново един очакван модел от края на тази година. 700K EVO. Висок клас геймърска клавиатура, механична. Снабдена е с черни свичове, RGB подсветка, висок polling rate и е в високия ценови клас на бранда. Това е един от малкото модели, които реално са в високия ценови клас. Всичко е между среден и нисък. Някои от другите механични клавиатури на бранда. Това са Attack X3 и поне за мен е любимия модел Puri. Използвам такъв вкъщи, в офиси съм страшно доволен. Тук става въпрос за, може би, най-изчистената клавиатура, която съм виждал механична. Идва в два варианта, стандартен и Ten Keyless. Ten Keyless няма цифров блок отстрани, просто е по-малка. И до края на тази година се очакват и две нови версии с RGB подсветка. Като стандартното Puri е с подсветка, но е в един цвят, свети бяло. Слизаме към средния и нисък ценови клас, заедно с наши топ-селери. Определеното говорим за Volume Makers. Deathfire X, това нещо е бъндъл, който съчетава в себе си клавиатура, хибридна и мишка. И двете са снабдени с RGB подсветки, мишката е с Omron свичове. Цялото това нещо идва в цената от 99 лева, което е доста агресивно. Vanter, ниско профилна клавиатура, тук говори пак за ниска ценови клас. Доста добър модел, пак с RGB подсветки, хубави характеристики. До края тази година се очакват и няколко нови модела. Напълно механичен вантър, вече с високи клавиши, както и мембранна клавиатура Aurora в два варианта, Aurora и Aurora S. Отново, не знам този слайд, а
формат съм го сложил. Но елате тук, вижте ги, пипнете ги, натиснете клавишите, чуйте как работят свичовете. Цяло качеството е супер. Gaming headset, това е симпатично бяло куче, което носи Immersa Pro. Всъщност Immersa е един от ключовите модели на марката. В момента работиме двата варианта, Immersa и Immersa Pro. Интересното да се каже при Immersa Pro е, че е снабдена с 7.1 виртуален сараунд, както и подсветка. А до края на тази година се очакват и две нови малко по-апгрейдните версии на модела, Immersa 2 и Immersa Pro 2, като старите итерации продължават да се продължават и са на пазара. Т.е. запазват и четирите варианта. Един, поне за мен лично, най-атрактивните модели и любим мой, Phantom. Тук кога се стремат да предложат както така гейминг слушалка, така и малко по-лайфстайл и малко по-аудио усещане. Това се дължи на двата чифта наушници, които е в комплекта на модела. Едни са малко по-малки и съответно можете да ги сложите, да разкачите микрофона, който се маха всъщност в слушалката и да ги ползвате като аудио слушалки в движение, без да изглеждате не супер странно с някакви огромни наушници по вас. До края на тази година се очакват и Phantom Essential. Всъщност това е модел, който сме донесли един от световете, той още не е в продажба. Имаме мостър, който мога да я видите. Тук говорим за малко по-нисък ценови клас. Премахнали са някои от функциите, но са запазили стандартното качество. Като до края на тази година също се очаква и за мен поне лично най-така добрия модел, Phantom Pro. Запазва всички стандартни характеристики на Phantom серията. Като тук идва с 7.1 виртуален сараунд и отново RGB подсветка. Предполагам, че забелязвате, тренда в момента е RGB. Слагат го почти навсякъде, памети, аксесуари, захранвания. Просто гейминга е в такава насока в този момент. Малко от по-нестандартните решения, не знам дали сте виждали такова нещо. Това са съответно гейминг тапи. В момента работим Мергара, като характерното при него е, че идва с два микрофона. Един, който е закачен на кабела и един разкачащ се, който влиза в тапата. Отново, доста добри материали, добър звук, качеството е много добро. Имаме ги тук, може да ги чуете. И два нови модела, които се очакват до края на тази година. Както споменах, портфолиото се разширява доста. Havok BT, това са първите бежични слушалки на марката. И Attila, доста наподобяват на Megara, които идват с малко по-апгрейдното саунд звучение. Също така, нов продукт, който се очаква до края на тази година, това е външната USB саунд карта. Не знам, сложил съм може би това няколко пъти, но наистина, смисъл, наистина телата, вижте ги, пипнете ги, продуктите са супер. Една от продуктовите линии, които успя да ни изненада, гейминг столовете на марката, голям интерес. В момента работиме три от моделите, Armor S и Armor One. Като до края на тази година се очаква и нов модел, Armor Titan, който всъщност е по ексклузивен дизайн на Kuga. Тук говорим за столове, като качество цена горе-долу се доближават до доста по-високи брандове, които започват техните столове от 650, стига до 800. Нашите започват от 350 и за момента стига до 400. Гейминг аксесуарите. Огромно разнообразие от модели. До края на тази година се очакват първи RGB mousepad на компанията. Ще дойде в два размера, като интересно при него е, че има вграден модул, който позволява бежично зареждане на вашия телефон. Стига, нали, той да го поддържа. Heavy hitter-ите, Arena. Това е HXXL pad, който е на цена от 29 лева. Има ги тук, може да ги видите, опаковките. И двете серии, Control и Speed, като те идват в 4 размера. Интересното тук е и важното, което трябва да се каже, е, че падовете са водоустойчиви, с двоен шеф са. Както споменах, опаковките са доста атрактивни, имат специални ударения, където може да пипнете пада, без да ги отваряте. И е нещо, което се продава много при нас и е абсолютен volume maker. Няколко от другите аксесуари на бранда, така наречените бънкери. Това са маус бънджита и стойка за слушалки.
Като до края на тази година се очакват и RGB версии на тях. От новите продукти едно доста интересно решение. Кугър раницата. Както виждате, доста голяма като размер. Вътре може да поберете абсолютно цялата си гейминг периферия, включително лаптоп. Общо взето има страшно много отделения, ципове. И хубавото при нея е, че може да се носи като раница, с две презрамки и като чанта на гръб и на рамо. Някои от така най-интересните в момента продукти, PC кутиите на марката. До края на тази година се очаква един от така, може би, уникалните модели при нея. Gemini T и Gemini X. Като Gemini X всъщност е двойна кутия, която може да побере две конфигурации в себе си. Все пак тук говорим за така, доста нишов продукт, доста шоукейс продукт. Кутията се очаква да е над 1000 лева крайно клиентска цена. Но пък е насочена точно към по-хардкор геймерите, стримерите, защото вътре побирате съответно две конфигурации. Някои от... Да, тук може да видите, тя може да седи вертикално, хоризонтално. Доста е впечатляваща за такъв дизайн. Някои от другите по-агресивни дизайни на марката, Conquer, който в момента работиме. И до края на тази година очакваме нова версия в лицето на Conquer Essence. Това е малко по-малка версия на кутията. Panzer серията, която идва с RGB подсветки, стандартна подсветка, вградени са вътре вентилатори. Всички кутии на марката идват с темперирани стъкла, висококачествени материали. Слизаме към, от високия към средния клас кутии. Puritas, които очакваме до края на тази година в RGB вариант. В момента предлагаме само стандартни с червени. Може да го видите тук. И Turret, което е нов модел кутия. Отново, до края на тази година трябва да се налични при нас. Малко по-ниският ценови клас кутии, малко по-изчистени дизайни, които не крещат гейминг в лицето ви. MX серията, която в момента работиме, 330 и 330G, като в началото на октомври, със седмия ни контейнер стока за тази година, очакваме новите Turret, Trofeo, MX350 и MX340. Тук виждате и някои от PC аксесуарите, водни охлаждания, вентилатори, контролери, LED ленти, всичко е снабдено с RGB. Като цяло това е нова продуктова линия, до края на тази година ще бъде налична при нас. Отново заповядайте на въркшопа, това нещо още не е излезнало, Vortex, може да го видите, да го разтърсите, сменят се светлините, изглежда доста впечатляващо. И последната продуктова линия на марката, може би един от най-силните им сегменти, това са захранванията. Тук Кугър могат да се похвалят с това, че предлагат сертифицирани захранвания на, може би, най-агресивните цени на пазара. В момента работиме VTS серията и STX серията, като до края на тази година, виждате сами, очаква се огромно разширяване на портфолиото. Съседния ни контейнер пътуват някои от моделите тук и ще бъдат налични до средата на октомври. Малко повече за социалната дейност на марката. В момента Кугър са на върха на социалната вълна. Участваме в всяко едно голямо гейминг събитие. Дори в момента се случва Adventure Comic Con, където Кугър е с няколко щанда на сцената. И изненадата за тази година е, че на нашите щандове са популярните изпълнители Pablo Events Events, които представляват марката на място. Също така работим с едни от най-популярните ютубъри, стримъри, като в 4 от компютърните зали в България са абсолютно оборудвани с Кугър периферия, столове. Като цяло, не на последно място искам да благодаря на всички от вас, които ни помагат с разпространението и с популяризирането на марката. Задължени сме ви. И ще се стремиме от тук нататък нещата да стават още по-силни. Благодаря ви за вниманието. Ако имате някакви въпроси, елате, пипнете продуктите, задайте ги към мен, ще се постара да отговоря на всички. Благодаря ти.